Ай, цъкните се. Абе, той без него е. Тихо, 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 тихо. Благодаря. Де, изпуснах 2 фроски. Не мя. Мяй? Къде? У вас, Меркеле. Аз Ма елате да се справите. Вземете си компютър и лаптопи и ще играем футбол. Издържи линията. Се надяваме, че да. Ако не, ще предем от кушите. Скоро официално е решено следващия райд ще победи у Меркела. Направо с помощ за мастера. Дай ми един инервет, бе. Той какво е правил? Стискал си. Пускаш ли? Какво е правил мастера? Пускаш ли това? Пак знаеш всичко това от мен тръгна. Your 2 legs will be sent as lost. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Така, давайте ме трейд за фласки, който няма. Да. О, легионер ти ли си? Какво пак аз, бе? Някакви цигани. И аз съм фласки, който иска. Водата стига, бе, човек. User joined your channel. Да, по-дина ли, бе? О, бе. User Ами joined май your ще сте channel. два паладина вънка, аз както виждам. Или паладин и шаман, Така е, ама то че вътре един няма килваш. смисъл да има паладин. Айде този пък да седят двата холи паладина. Това ходи паладин се оправя, да. Правят компания. Разберете се само кой ще сложи бийка. Легионерата го слага. Ще бие с уиздома. Ти му помагай за танка и гледай да отхилваш с флашки райда, ако само. Ами ти или Соли за как се User in разбере? your channel timed out. Ай, трейд за фласка още Соска? има.
На кой си? Риба сложихте ли? Айде, Рони, ако си над 50 си на боса. Не чух какво каза. Ако си над 50 си на боса. Добре. Аз съм на боса. Така, добре, я да видим сега групата. Какво да бъвкам нещо друго? Понеже кажа... Не да бъвкаш, не да бъвкаш. Супер. Така, първа група ще е вътре, всъщност е и така. Да, първа група е Емили. Това са хората вътре. Той Златина е вътре. Добре, значи първа група плюс Златина. Това са хората в Shadow Realm, Емили остава вънка и ако само може ще влезе. Давам се основно на платата, защото е малко бавен. Демек не излизаш при портали, седиш си вътре и ако трябваше ти кажем да излезеш. Ако вътре е много DPS, ще ти кажа той вънка ще ти кажат кога няма метеори, просто ще излезеш вънка. Това е. До сега си вътре. Давайте бъфове. Кой? Някой му липсват. Кой танк отвънка трябваше в Соулза? Соулза, да. Окей. Соско, ти ли ще го ловиш отвънка? Непременно. Окей. Айде, давай тия. Ти на златината ли си? Да. Добре, аз съм на хънтера. Марус трябва да към малко. Това е написано. Давай да пробваме 24. Дайте го да му време. Айде цяло да не пробваме 24. Трябва да кара някакви хора някъде, няма да чакаме 15 минути докато се върне. Книга, че сега ще му даде някаква лайнария, нали? Кой да фаси? Айде да вземем друг. Ще ти дам. Има ли кой да вземе? Сега ще. Ето Тики му вземем Fire Mage. Сашо е, да. Направо киквето. Че да. Има за един нот. Не, ти обърка дъкато е. Нали Джон Сноу, а не е Марус. Не, ама Русил. Русил На мен това ми писа. Защото и то Джон Сноу го няма. Имам ли една минута Дио до ВЦ-то? Явно имаш. Добре. Два ги няма. Давай ти. Този звук, откъде го пускаш, легионер? Какво пак казва? От тоалетната? Да. YouTube сигурно не може да няма клипчета. Телефонът така си го е записал. Ами той има такива приложения на телефона с всеки такива звуци лайнари. Някой как мучат крави и такива. Легионери, ти честно ли имаш приложение на телефона, което имитира пускане на вода в канев? Да. Защо си го свалил, ако мога да... Няма да ви кажа. Холи Паладин по Ласуя играе ли певе?
Дай да пробваме 24. Изчакайте още 3 секунди, че чупих една чаша. Боже! Как точно? Да вземат от тики. Ай, заби го, ама на него му кажи, че е за евентуално 1-2 опита. Чакаме човека да се проверя. User entered your channel. Дайте един камък за сума, то само ти. На кой да е солсто? На Бонд. Първия комбат трес, който и да умре, първия комбат трес го прави златината. Освен ако не е трета фаза и не е някой вън. Тъй че тонка, когато някой умре, веднага гледай да го рескаш. Втория ще е примерно на Кани. Я да видим се какво става. Тук са хората. Айде стаквайте и да почваме. Айде. Нещо липсва ли? Ай, окей. Някой уред споделят спелпал? Да, също така. 698. Колко? 698 метеор движение. Колко е спелпарен? Само това е по. Да. Поле е страшно. Кой е по-страшно? Кой е по-са? Кой е по-са? Мога да ти малко назад. Няма съм чест. Виждам. Кой е страшно? Кой е страшно? Доста ще се гледа на това. Вътре ли беше? Влизам, съм. Той ще влезе някакво два. Трябва да вземете това. Абе, айде, иди. Дайте ли, 10. Кажете кога само. Да, изчакай. Е, сайката раз малко. Да търся и къмет. Кой ще да влизаш? Ти го схило. Run away, little girl! Run away. Е, по-окей, третата фаза. Хората всички са да търсят. Що му удари? Какво се случи сега? Виж да умреш ли? Вземи 20 кача, само едно тич може. А пак къдъра ли? Да. Върна. Айде, хероизъм не си за бос. Айде, извести се, ще го завъртя. И които сте вътре, гледайте боса вътре.
Пред леви. Пионекс. Местим го. Ката. Ката. Какъв е това диспел, бе? Кой диспел, бе? Айде, жето ката. Дънка само. Дънка траш съм. Чистим се траш. Шамане, иди да пускай после траш. Дони си камата. Шамана. Ама да, ти спи къде? Прето, да. Ката. Метеор. Кой го? Огън в нос. Леко плаво. Плаво. Пионекса отижда там и се Айде, гледам бърдо. парняр. Остана. Седят. Нещо по един, по един, добре. Не го рескай. Видя, рескай. А Келник се да реска? Не мога да Да, да, да бил ми е. Да, рескай. Седят. Гъта. Спрете вътре. Точно средата бягайте Колко бързо. метеор. Ланшот. Да. Ланшот, аз ти казах, че ще му Интересна ланшот, но там. никой не ми верва. Реснете по-бързо. Аре, трябва да има ресна там. Айде бе. Ако соледа го е там, на кулдаун Да, ресне. Дайте му кулдаун бързо. И само траш. Изчистете се траш, имаме време доста. Само който траша, искате ли да излезе някъде? Ще. Вартриоса, примерно. Или, да, Вартриоса. Падаме Ама това. не, пак си. Метеор. Да някой да излезе. Спрете вътре. Ай, Джон Сноу излезе. Преди да им взе само. Вартриоса излезе си след като. Начвам да оцелеем. Даже пускай балон и излезе направо. Да, какво прикачва? Да. И как реши? Айде, бе. Коста, или не го хилвате, или не се пуска кулдаун, не мълбете. Всичко ми е цъда. Абсолютно всичко ми е цъда. Не те хилват. Не знам, май ми поставя към бучина от тих спелна цели, които са... Не ги пускаш? Е така просто на всеки пред тебе. Не. Значи на бред си пускам антимеджик. Ако нямам антимеджик, тринките от Синдрагоса. Мисълта ми е, ако си на фул, Ма примерно, гледаш пускаш ли процентите, тринки? като ги пускаш, нали? Ако съм на фул, не пускам нищо. Добре. Да. Ако искаш да си натраша сода, за да е на бос. По-добре. Айде да пробвам. Сега нямаме какво ме интересува. Марусето дойде между другото. Махай го това между човек. Тут ли си? Същата тактика. Първа група излатина вътре, всички други вън. Имаш ли революторе? Нямам. Аз си имам, аз си имам. Я служа една също. Много. Жив и здрав да бъдеш. Айде, успей.
Заставите да почва. Приизбъл все пак няма. Той е само попчето. Да нямаме Shadow Priest. Добре, тапа, бе. Нинджа фонда. Айде, го. Пионекса. И него ще го сменяме. Не то. Не, късмето. Бонство. Добре, от Тоган. Айде някой Тоган. Има ли рез? Пребият си интер. Аз няма да взема сложно. Ага, няма. То ще трябва. Той сега някой още ще умре. Кай. Айде, лайк. Давай. User in your channel timed out. Това шамани е 6-7 да пасна. Той герд, няма. Той какъв е точно, ма? Добре, съм за инвест. Шутро. Има ресто. То най-строн трябва да се види. Каза, че е бил в Dragon Fire играл. Честно не съм очарован от хората, които са били през гилда. То там май не са играли точно лоу. И аз съм играл там, бе. User joined your Еми, channel. Той е играл там. Има хора, които играят, обаче... Я знам. Не би корълт. Да. Тук направо ме нападнаха. Сега ще намеря. Хелникса да ми го изканекнал. Може да е. Явно да. Емилито ще влияе вътре дойче. И ще вземем някакъв кой да вземе. Не, бък с пристей. Тук е. Пак ще му забие, викам бъкс. Ако ще дойде, да дойде. Аз съм казал да логне Два пъти подред, да, ясно се, два пъти подред му забива. Трети няма рискуване. Ма и бъкса не отговаря. Тук е. Хубава е бъкса. Добре, давай да пробвам. Давайте бъкса. User in your channel timed out. Логва бъкс. Дайте камък. Ти казах, че му написах и каза добре. Янекс, би Харстън, ще ти дам докато помре бъкс. Оставете го по-добре бъкса във втора група хелва танковете. Хелва ли райда? Групата само хелва.
Хънтера им е добре, ама... Хънтера кажи май. Хелварите легионера да хелва предимно Straight Edge, примерно, с бийка на крита и обратното. Той обратно каза, че дава бика на толкова танки бос. Аз давам на траш. Вижте, целта е след два хора паладина с два танка, да можете да хващате двата, които и да хелвате. Някак един таргет да сте фанете. Тъй, ай въвкайте. Започва ничего. Джон Сноу пак го няма. Какво става? Хелник са май. Всички ли са тук вече? Ще го махна това. Той е постоянно авка, човек. Милена, дай коефициенти за Ювентус. За кого искаш да продължат? Или Те не знам, просто искам да да бият? заложат ДКП. Не заложи си ДКП. Примерно Барса да... По 1,5 и двете. Бати смисъл. Тук ме кръсти, Така се правят коефициенти. Давайте, кой ще продължи, бе? След ПСЖ мисля, че коефициентът е същия да продължат Барселона. Стига. Барса няма продължение. Заложи на 1,5 ДКП. Айде. Съгласен съм. Аз слагам 500 и Ювентус продължава. 500 е максимума. И аз толкова, айде. Добре. Значи, загубилите печели, знаете, че се вземат цялото ДКП. Ще се променят коефициентите, ако има още двама заложени. И аз мисля да заложа. Те са такива, тук сме по-специални букмекери. Променят се без значение кога си заложил. Те всички са тук, да почнем. Когато си искат, може накрая да дължиш пари на букмекери. 0,95 е става коефициент. Не си го очаквал. Телетон не е също. Докторе, не стой точно под плащата, защото може да те стъмни като падне на гора и да отстрани към мен. Бой се бой. Метеор, Русия много рано тръгваш, между другото и сега на тебе беше метеора, така че внимай да не го правиш това легионер, тук е балон. Кажете, малко нарел. Кой умре? Тъй да бе. Рестете го. Тонка имаш? Критер много си далеко. Рести го направо. Проведе. Репъл. И айде да се пак какво се въпаза. Към бъща на мене. Диспел бързо. Никой да не влиза. Влизам. Той е някой влезе вече, май. Дясно. Нареждат се от една страна. Защо две? Ясно на просто. Назад и диспел. Не ризам от супер, ма. Ай, ще влизам от сега. И трябва да има.
Няма какво да правя. Отбивам след това. Тринкът съм с кулдауни. Свечи монстра. Бренди, движете толкова. Движете ли толкова? Нещо. Трябва да сега. Петър скъл. Тъй като го ребъхнах, Не, а го види. Петър скоро. Излиза в осайди излиза. Добре. Попче нетка, като има кътър напред е диспелване. Спрете вътре. Метеор. Правите хубав стак вътре. Да нямате проблем, като беше се провежда. Конфидент Giant. Concentration of Вартриус. Има ли резане? Вече много. Но сме злата. Той няма. Рескай, да, рескай. Диспел. Петър скоро. Вартриус. Доктора за диспел. Чакай. Давай. Траш ли му тръвънка или просто ще се? Ето малко на Ова. Спрете вътре. Крита направо. Спрете вътре. Какво стана? Стана червено. Докторе, не стой близо до метеора. Run away, little girl! Страшно. Правиш роман, Кой се натръша? Петър. Спрете вътре. Обаче, Петър скоро. Тръгват по-рано хората. Кой е само метеора се само траше? Как ще го изпляскат? Run away, little girl! Run away! Това може да е последен метеор, който да е. После Маурусио да влезе и си икара и после. Даже май за се няма да влезе. Петър скоро. Спрете вътре. Така ето му. Айде. Падна ли метеора? Не се помня. Легионер. Ей, Run away, little girl! Run away! Какво правим след? Движете. Я да се Спичка. Браво. Ей, то бунс е доживяло. Браво, бе. Браво, два трикита екстра. Паралакса пак го няма, май. Направо май ми го дадеш. Първо ще Дай да си се да го го питаш. Какво падна? Браво, бе, Две стринката и бек. Те тринките не са ли с предимство за май герой?
Да, аз ще ти дам 9. Еми не, от принцип бъкса... Карай да се пробва. Его можеш и бунците с 1000 го вземе. Абе, 9 каза това тринкет се дават, човек. Няма как да го вземе с по-малко и на други. Няма. Аз си смея, че да бях ще да му опасна, ние сме се разбрали от Туани. Това за кого отива, Кой го взима там? Всички, реално всички са без Хелник, всички са с алтове, ама... Вартриуса. Вартриуса той не е, адото. Вартриуса, да. Да, Вартриус. Честито да Правата ще му е много тъп, човек. Вартриуса, да, и 5400. Стига, то стринкет няма кой да го вземе вече ти направо. Да, е това на друга надолу. няма бати, гледай. Не съм само майспек, бе. Честито на Ватруса. Добре. На, кората, добре. Айде си няма. Ай сега, казвам пак. Тока ще ходим ли? Май не. Защо? Изчезвам. User Трябва да сме disconnected мега from бързи, your channel. защото ще гледам мача и ще е добре след 15 минути някъде да изчезна. Най-късно, а то няма 15 минути също. Направо сега. Ако искате, Утре няма. може да отиде. Аз утре се прибирам, да. Дай да къпа зара. Утре вечерта. Чакайте, я ви дам да къпа, да. За други ден, кога си свободен. Ток отиваме ли или? Или няма да ходим днес? Няма бе днес. User disconnected from your channel. Почина тук. Не трябва. Да знам, за половин час мога го направим. Правим по един бос на ден. Може, ако искате да се пробвате, да се метнете, ако сте тук.